новия смартфон Nokia E500 няма да се чувстваш изгубен където и да отиваш. С безплатната навигация от OviMaps винаги ще знаеш къде е твоята цел. С Nokia Messaging ще поддържаш онлайн комуникацията си в движение, с бърз достъп до 10 лични или служебни акаунта. И всичко ще се случва лесно с пълната QWERTY клавиатура. Nokia E500 може да бъде твой на специалната цена от 15,90 на месец с план Unicall Hixel. С него получаваш 100 часа за разговор към всички национални оператори и до 200 мегабайта за сърфиране в интернет. Vivacom. Всичко, което ни свързва.